Добре дошли в света на ръчната изработка. Днес видео ще ти загатнем. Нещо много интересно, което ще чуеш само тук и сега. Както и ще ти покажем една ръчно изработена, плетена в шоколадово-млечен цвят. Знаем, че вече ти се дояде шоколад. Нямаме, но пък сме ти подготвили ново видео. Започваме след 3, 2, 1. Ни представяме ви Milky Way, една чанта, създадена да бъде звезда в гардероба ви, вдъхновена от мистерията и красотата на Млечния път. Тази чантичка е повече от просто аксесуар. Тя е символ на индивидуалност, смелост и стил отвъд границите на обичайното. Нарекохме я така, защото искахме да създадем нещо различно, магично и извънземно, и го направихме. А чантата се отличава с богата цветова палитра, която съчетава нежност и сила, яркост и хармония. Всяка багра е подбрана с прецизност, за да предаде усещане за креативност и свобода. И комбинирали сме я с изящни златни халки. Елегантен синджир и деликатна закопчалка, които добавят луксозен завършек към всеки детайл. Всичко това е внимателно подбрано, за да бъде не просто красиво, а впечатляващо. Най-важното, това не е масово производство. Това е изкуство, в което всяка бройка е уникат. Че отвътре ще откриете хастар в съответстващ цвят, който допълва визията на чантата и я прави още по-лесна за съчетаване с любимите в аутфите. Независимо дали сте с рокля или офис стил, тя ще бъде завършващият акцент, който ще събере всички погледи, и пишете ни за поръчка или повече информация, че и Milky Way очаква да бъде част от вашата история. А сега следва и дългоочакваната изненада. Съвсем скоро ще имаш възможността да разгледаш новата ни система, плюс когато излезе само и единствено абониралите се за YouTube канала на Rouse Handmade Bags ще имат възможността да притежават скромна отстъпка на нашите артикули. Така че какво се чудиш още? Абонирай се за канала и ни напиши какъвто и да е коментар, за да не те пропуснем. Чао и до нови срещи!